Знаеш ли какво ми се иска? Що да не съм сега някъде, където е топло? Държа на пясъка и гол. И слънцето да ме грее. Макар и без теб. Не можах да заспя. Затова дойдох да си приказваме. Аз вече си подготвих нещата. Готов съм. Дани! Ало, татко, Здравей, как? Абе, звъня ти и няма Да. да можем да дойдем. Объркаха се тук планове. Какво? Абе, измисля нещо, няма да може да дойдем.